Здравейте хора, днес е ден 6 от почивката ни в Шарм ел Шейх и до сега докусвахме. Сега сме на кафе машината да си правим кафета, кака и после не знам какво ще правим цял ден, така че просто гледайте, guys. Ами така хора, още отидохме за кафета, обаче машината нямаше нито мляко, нито кафе. Скарахме се малко с персонала, но да, вече имаме 3 латита за мама, за кака и за тати. И чакаме тати, защото се е качил да вземе кърпи, явно за да запази място на плажа. И така хора, отново сме на плажа. Аз и кака, тати и Емилиано са ето там. И мама и Мириам са ето там. Взех си книгата този път, защото я взех от България за какво да се стои в хотела, в стаята. Така че сега може малко да прочета, после може малко да попълваме и от нататък наистина не знам какво планираме да се случи днес. Така че гледайте там. Хора, бяхме на обяд. В смисъл, качихме се за малко да се преоблечем, след това стигнахме на обяд, сега се качваме горе, за да поспим или нещо, не знам, просто сме много уморени, а в стаята е бомба. Нашите отиват на морето, аз, кака и Мириам оставаме тук да си починем и ще видим какво ще се случи. Най-вероятно ще бъде много скучен ден и скучен влог, така че може да ги съберем отново 6 и 7 ден, ще видим. Здравейте хора, нашите се върнаха от морето, мама сега се къпе, Мириам плаче, събличите за да я къпят. Преоблекохме се с кака, бих ви показала, но ще видите голия гъс на Мириам. Дека го видя. Добре, не, вижте на Мириам голия гъс. И да, и по-късно отиваме на вечеря, след като се оправят всички и после не знам какво ще правим. Хора, вечеряхме и сега отиваме да търсим ще на Мириам, защото нейната се спука. И не само от шеше ми това отгоре. И търсим аптека. И да намерим. Иначе в момента ни гони един за такси или за сафари, не знам, не разбираме се отзад до тати. Гони ни даже да ни предложат такси. Тази държава е много зле. Много страшно. Не бам, джоки, не е страшно, просто трябва да свикнем с факта. Ами хора, Мириам почна да плаче и си се прибрахме, но отидохме до супермаркета да си вземем нещо египетско. Си взехме чипчета, лукуми. Какво си взехме, мамо? Кажи. Форми си взехме. Форми? Yes. Лукум си взехме. Лукум си взехме. С фараона. Тук е ни форми 4 евро. Ето е това. И едно пишлене. Това е захарен памук. Ето пишлене. И чипсове си взехме. Всех да видите. И е такива с домати. Розови. Да. Червени домати. И един с кашкавал за Емилиано. Да. Има е това. Това е и мислиме да лягаме да спим, защото искаме да се тръгнем за България. Аз тръгваме за България други ден. Не, това е за мен. Ще се видим утре, защото ще се съберем днес и утре в един влог. Така че ще се видим утре. Добро утро, хора! Днес е последната ни закуска в хотела, защото утре сутринта си тръгваме. Да. Как си, како? Как си, мам? Много добре се чувствам. Хапваме си Имлети, Емилиано, ти как се чувстваш? Добре. Тати отиде да вземе кърпи, за да може да ни запази шезлонги, защото много бързо ги запазват други. А ние си искаме едни специфични. последно. Здравейте, приятели! A few moments later. Здравейте, приятели! Вече ни е последно обяд. Мириам спи, капвам спагети. Да, иначе не е много вкусно. Вече ни писна от едно